миналия път, така в миналия четвъртък споменах, че през това лято ще се спираме с Божията помощ, ако ще Господ казахме, ще се спреме върху притчите или ще разгледаме притчите на Исус. И тази вечер ще имаме възможността да разгледаме една друга притча, която е добре позната от всички онези, които се четат Библията, защото тя е така, самата притча е добре и много ясно се набива в ума и в сърцето на човека. И това е притчата за разумния и неразумния човек, които построиха къщата си. Единия разумния построи дома си на камък, а безразсъдния или неразумния той построи къщата си на пясък. И ще прочетем от Матея 7 глава, от 24 до 28 стих. И там се казва така: „И тъй, всеки, който чуе тия мои думи и ги изпълнява, ще се оприличи на разумен човек, който е построил къщата си на канара. И заваля дъждът, придойдоха реките, духнаха ветровете, устремиха се върху тая къща, но тя не падна, защото бе основана на канара. И всеки, който чуе тези мои думи и не ги изпълнява, ще се оприличи на неразумен човек, който построи къщата си на пясък. И заваля дъждът, придойдоха реките, духнаха ветровете, устремиха се върху тая къща и тя падна. И падането й бе голямо. И когато свърши Исус тия думи, народът се чудеше на учението му. Амин.“ И историята, за която виждаме тук, е за мъдрия човек, който е построил къщата си на канара. Тя в тази история, тук съм в притчата на Исус в Матея 7 глава от 24 до 27 стих. Това е една от притчите на Исус, която е проповядвана на планината, на проповедта на планината. Там е казана и тази притча. Исус разказва историята за двама мъже. Единият, който е строил къщата си върху канара, и другия, който е построил къщата си върху пясък. Къщата, построена върху канара, издържа на бурята и на всичките онези ветрове, и за това Исус казва, че този строител е мъдър. Но къщата, построена върху пясък, тя се срутва от време на време поради бурята, и Исус нарича човека, който е построил къщата си върху пясък, глупав, неразумен. И значението на тази притча е съвсем ясно и очевидно. И че много е важно и е необходимо върху каква основа ние строиме. При буквалната къща не е разумно, или когато се строи къща, не е разумно да се строи на пясък, защото основата ще бъде нестабилна и в крайна сметка къщата може да претърпи катаклизми или да се разруши, да се повреди по някакъв начин. Което означава, че всички онези ресурси и средства, които са изхабени за построяването на къщата, могат да бъдат загубени или да бъдат напразно. Но онази къща, която е построена на канара, тя е на сигурна основа, тя е закрепена в канарата и тя е тази, която ще издържи. Тя ще издържи при всякаква буря, при всеки един тест. В тази проповед на планината или в тази притча Исус не се занимава с строителството на къщи или с нарушенията на строителния кодекс или с строителни закони. То е ясно, че това е притча, която има своето духовно значение. И духовното значение на притчата се намира в Матея 7 глава 24 стих, където казва: „Всеки, който слуша тези мои думи и ги изпълнява, прилича на мъдър човек, който е построил къщата си на канара.“ Или духовният замисъл на тази притча се намира в това, че всеки, който слуша тези мои думи и ги изпълнявам. Това, за което Исус говори в тази притча, идеята на тази притча е силата на Словото в нашият живот.
Или важното място, което Божието Слово заема в живота ни. Това, което ни прави да бъдем мъдри, това, което ни прави да бъдем благословени, това, което ни прави да бъдем стабилни в живота, в който живеем. И именно Словото на Господа и мястото, на което Божието Слово се намира в нашия живот. Много често хората и много вярващи се самозалъгват и казват: ами аз вярвам в Бога. Аз вярвам в Бога. Как да не вярвам? Вярвам в Бога. И днес може да срещнем много хора, които вярват в Бога. И това не е лошо да вярват в Бога. Обаче тази вяра трябва да даде определен плод. И този плод, който вярата ни трябва да даде, тя се намира в послушанието и изпълнението на думите на Исус. Иначе тази вяра е безплодна. Тази вяра няма плод, тази вяра е безсмислена, тя е безстойностна. Тя един ден би ни послужила за осъждение, отколкото за благословение. И тази притча ни показва точно това. Защото Исус Христос говори в тази притча за своето слово и за хората, които градят живота си на канарата на Божието Слово или градят живота си върху друга основа, градят върху друга земя, друга основа, която не е Божието Слово. И тогава Исус говори и дава една не само препоръка и не само ни показва важността на Неговото Слово, но ни дава и една гаранция в тази притча. Защото непременно идват трудните моменти в живота ни. Трудните моменти в живота ни, те идват в живота на всеки човек. И никой човек не може да каже: аз съм застрахован от трудни моменти или от тежки ситуации в живота си. Няма такова нещо. И Библията ни обещава, че след като станем вярващи, и нашия живот ще стане вау, ще стане супер, няма да има трудни моменти в живота ни. Това никъде Божието Слово не ни го казва. Напротив, в тази притча виждаме, че когато Исус говори за човешкия живот, Той говори за спокойствието на човешкия живот. И казва, че човека, който е построил къщата си на канара, който е построил къщата си на пясък, известно време той ще живее в дома си. Без значение дали е на пясък или на канара. Защо? Защото в човешкия живот има моменти на спокойствие. Има моменти, когато човек не минава през тежки моменти на живота си. Обаче казва, че идва един момент, когато идва бурята, когато идват силните ветрове, когато идват трудните моменти в живота, когато идват тежките ситуации в живота на човека. И тогава идва изпитанието на къщата. И то не изпитанието на къщата, а изпитанието на основите, върху която къщата е построена. И тогава се казва, че онази къща, която е построена на пясък, тя ще се сгромоляса и падането й ще бъде голямо. Но онази, която е на канарата на Божието Слово, тя ще устои през всичките бури на всичките бури, дошли върху човешкия живот. Тя ще устои. И тя ще продължава да стои. И бурята, и вятъра няма да я навредят. И тук виждаме тази гаранция, която Бог ни дава за силата на Неговото Слово в живота на човека, който го приеме и който го изпълнява. Тази неделя бяхме заедно с пастор Ангел и с един друг пастор Веселин Енчев, и имахме възможността да ръкоположим няколко презвитера и дякони в две църкви. И тогава пастор Веселин Енчев каза нещо, което много силно ме направи впечатление. И той каза така: аз съм щастлив човек. Аз наистина съм много щастлив човек.
И казвам го това, защото има християни, които не са щастливи, които нямат радост в живота си. И в един момент това много силно засегна моето сърце. Тези думи докоснаха сърцето ми и те останаха вътре в мен. И тогава, до голяма степен, познавайки живота на пастир Веселин Енчев, всичко това, през което мина, и минавал през всичките години на служение, понеже той е стар пастир, и го познавам добре, и виждам наистина радостта в неговото сърце. Тогава си казах нещо, което ще ви кажа и днес. Радостта не е миг на око, тя не е моментно състояние. Тя е нещо, което се гради. Радостта се гради. Радостта се изгражда. Радостта е плод на решение и на това, което ние правим с Господа и с Неговото Слово. Когато ние основаваме живота си в Словото на Господа, изпълняваме Словото на Бога, то неименуемо ражда плод на радост и на щастие в нашия живот. Когато ние пренебрегваме Словото на Господа, не се подчиняваме на Словото на Бога, не се покоряваме и не го приемаме, а изграждаме живота си върху основа на грехове, върху основа на компромиси, върху основа на това да сме далече от Бога, няма как ние да имаме щастие в нашия живот. Няма как ние да имаме радост в живота си и да си мислиме, че утрешния ден ще се будим и той ще бъде по-различен от вчерашния ден. Не, ако ние не започнем да правиме нещо, ако ние не вземем Словото на Господа и не градим живота си върху основание на Неговото Слово, нашия живот ще остане нещастен. Той един ден ще се срути и ние ще виждаме как всичко се руши. И тук става въпрос за рушение на живота ни. Тук не става въпрос да умрем утре. Тук става въпрос за неща, които могат да се разрушат живота ни, да се разрушат семействата ни, да се разруши здравето ни, да се разрушат финансите ни, да се разрушат взаимоотношения, да се разрушат толкова много неща в живота ни, да се развалят взаимоотношения, да се разрушат взаимоотношения с децата ни. Всичко това може да се разруши, когато ние не основаваме живота си на Словото на Господа. Яков казва в 1 глава, 22 стих: бивайте изпълнители на Словото, а не само слушатели. И продължава, има запитая, и след това продължава: да не лъжите себе си. Което означава, че много хора имат възможността или се залъгват в Словото на Господа. Залъгват се в тази вяра, която имат. В това, че посещават църква, ходят на църква, дават си дарението или десятъка, верни са в това и в онова. Но и същината на човешкия живот, на нашия живот, се състои в изпълнението и покорството на Божието Слово. И затова Яков казва: вижте, не бъдете просто слушатели. Демек, той се обръща към вярващи хора. Не само слушайте Словото, което ви се проповядва, което ви се говори, но бъдете и изпълнители. Защото ако не сте изпълнители на това Слово, вие лъжете себе си. Вие лъжете себе си. Така че, това, което виждаме в думите на Йоан, Йоан 1 глава, Евангелието на Йоанна 1 глава, и там виждаме, че Словото беше Исус. Исус беше Словото. Исус беше този, който беше Словото. Който е Словото, което се въплати в плът. Или ние следваме, когато кажем ние следваме Исус, това означава, че ние следваме не само Бога, който е нашия Бог, но ние следваме Словото. Ние следваме Словото. Ние изпълняваме Словото. В 1 Коринтияни 3 глава 11 стих апостол Павел казва:
защото никой не може да положи друга основа, освен положената, която е Исус Христос. И там той казва, няма друга основа. Няма друга основа, на която можеш да положиш живота си. Няма друга основа, на която можеш да градиш. Той каза, това е единствената основа, върху която има гаранция, върху която има благословение, върху която ти гарантира, че при бурята в твоя живот и при ветровете, които духат в твоя живот, ти ще устоиш. Вижте, много често се получава разминаване между онова, което е в живота ни, нашата вяра или нашата молитва. Ние се молиме понякога и някак си няма отговори. И много пъти са идвали хора при мен и си казват, пасторе, аз се моля, но нямам отговор. Нямам това, от което искам от Господа. И понякога човек трябва да погледне в собствения си живот, за да се даде отговор на себе си, дали просто изпълнява Словото, което слуша. Защото неминуемо, когато дойдеш на богослужение, Бог говори. Бог говори чрез някой. В неделя се сетих едни думи, които беше казал директора на библейското училище, в което аз учих в Осиек, Петър Кузмич. Това е човек, който е много голям богослов за мен. Много силен богослов. Той преподаваше в 16 библейски училища в света. И то на много високо академично ниво. И това, което той казваше е така. Защото ние стояхме и го слушахме и когато той ти говори, просто го слушаш с отворена уста. И не можеш да спреш да го слушаш, защото начинът, харизмата, помазанието, дълбочината на Словото, изказано през един такъв човек е богатство за църквата. И ние стояхме и можехме да го слушаме по 5 часа. И тогава той разбираше това от нас. И той казваше така, вижте, бъдете добри слушатели винаги и постоянно. Дори понякога, когато пред вас стои човек, който не може много да говори с Божието Слово, или когато е някой, който дори не може да проповядва, но той споделя Божието Слово, бъдете внимателни в думите му. Той казва така, аз съм внимателен в думите на всеки един проповедник и на всеки един говорител. Защото чрез всеки един човек Бог може да ми говори и аз искам да хвана и да уловя думите на Господа, без значение дали проповедника е добър или не е добър. И аз съм запомнил това слово. И онзи ден просто се сетих в неделя за него, защото наистина Бог е този, който може да употребява както магарицата, но он е пророк. Магарицата да проговори, за да може този човек да чуе Словото на Господа. Бог може да употреби всеки един човек, за да ти говори Словото, защото Словото е това, което те изцелява. То е, което изцелява живота ти. Слава да бъде на Неговото име. И това е важно, когато ние се обръщаме, за да гледаме Божието Слово. Когато следваме Исус, учим се да му се доверяваме, учим се да му се подчиняваме. И тогава, когато ние се учим, и когато ние се подчиняваме, и когато ние се доверяваме, тогава получаваме награда. И наградата ни е, че животът ни е стабилен. Вижте, има един принцип, описан в тази притча. И принципът, описан в тази притча, е именно това, че когато ние се доверяваме и когато ние изпълняваме Божието Слово, животът ни е стабилен. И това е принцип. Това е духовен принцип. Не може животът ти да бъде стабилен, ако не изпълняваш Словото на Господа и не се доверяваш на Бога. Ние вървим напред с тези две неща, като изпълняваме Божието Слово и вярваме и се доверяваме на думите на Исус за нашия живот. Вижте, он е прокажен военачалник Неаман. Той отиде при пророка, защото една жена, едно момиче, което беше робиня в къщата му и слугуваше на жена, му каза,
ако господаря ми отиде при пророка, той ще го изцели от болестта. И той е голям военачалник, който повярва, той повярва на това момиче. Той не се казва в Божието Слово колко е било голямо това момиче. Нека си представим, че е била голяма от 12 до 16 годишна възраст. Но тя е била рубиня. И той е повярвал в думите на тая рубиня. Отива пред царя и му казва: виж, има едно израелско момиче в дома ми. И тя слугува на жена ми. И тя е казала на жена ми, че има пророк в Израел. И аз ако отида, той пророк ще ми изцели от болестта ви. Тогава и царя повярвал на думите на това момиче. И тогава Неаман взима с хората си, най-приближените си хора, войниците си, взима толкова много дарове със себе си по думите на едно момиче, защото е повярвало на думите на едно момиче. И отива и се среща с пророка Елисей. И когато пророка излиза пред него, нали, съкръщавам историята, понеже ви добре я знаете, понеже си четете Библиите, нали така? Тогава той му казва: иди и се потопи 7 пъти в реката Йордан и ще изцелееш. И тогава виждаме, че ако той Неаман беше повярвал на едно момиче, което беше на възраст 12 до 16 годишна възраст, парадоксът е, че той не повярва на пророка. Той се тръгна от пророка възмутен. Той се тръгна от пророка ядосан. Той се тръгна от пророка роптайки. Може би, ако е в днескашното съвреме, щеше да ругае, щеше да пцола. Той повярва на думите на едно момиче, но не повярва на думите на пророка. И имаше свои доводи. Вижте, ние винаги имаме доводи вътре в нас. Доводите са тези, които ни пречат да се довериме на Божието Слово, което идва към нашите уши. И тогава той се обърна и казва: реките в Сирия, в Амфара, не са ли там по-добри, отколкото тая река? Не са ли по-чисти от Йордан? И той тръгна. Той тръгна ядосан да се прибира. Той тръгна бесен да се прибира. Макар че словото, което дойде към него, беше от един помазан човек, от един велик пророк, един от най-великите пророци по това време. Той повярва на думите на едно момиче, но не повярва на думите на пророка, защото имаше доводи. Доводите са нещо, което много пречат на нас самите да приемаме Словото на Господа и да се покоряваме на Божието Слово. Много често ние си имаме собствено Слово вътре в нас. И когато ние си имаме собствено Слово, което слушаме и Слово, което позволяваме то да говори в нас, вместо думите на Христос, и да се доверяваме на това Слово, което Исус ни говори, ние се доверяваме на собственото си Слово. И когато ние се доверяваме на собственото си Слово, ние изграждаме живота си на Словото, което е в нас, на нашите доводи, нашите човешки доводи. И ако Неаман не беше склонил, защото близките му хора, там, които бяха около него, които го обичаха и го почитаха, тези хора се обърнаха към него и му казаха: Господарю, ако пророкът ти беше казал да направиш нещо голямо, нямаше ли да го направиш? Той ти казва: иди и се потопи. И понеже войниците настояха, понеже хората, които го обичаха, другарите му по оръжие, настояваха, той склони. И когато се потопи, той преживя Словото на Господа. Тогава, когато отмахна собствените си доводи от своят си ум и от своето сърце, когато смири сърцето си пред Словото на Бога, тогава дойде чудото в живота му. Онзи ден, когато къпах Мишо, и гледам нежната му кожа на това малко дете, се сетих точно за тази история на Неаман. Защото се казва, че неговата кожа беше станала като на бебе.
Гледах моята си кожа, гледам неговата кожа. И казвам, това Нааман е преживял такова голямо чудо в живота си. Неговата кожа се обновила като на малко бебе. На бебенци. На манико бебенци. Той е била толкова нежна, толкова красива кожа. Само заради това, че се е покорил. Само заради това, че е вземал доводите, които са в главата му, ги е махнал и се е смирил. Смирил се е пред хората, които му говорят. Смирил се е пред Словото на Господа. И е влязъл в реката. И не се е потопил 3 пъти, но се е потопил 7 пъти. Когато се е потопил 7 пъти, Божието Слово, което пророка изговори, стана логос и рема в живота му. И той преживя славата на Бога. Понякога не искаме да преживяваме славата на Господа, без да се доверяваме на Словото. Когато царя на Израел отиде да види пророк Елисей, който беше на умиране поради болестта си, тогава пророка каза на царя, вземи тия стрели и ги удряй в земята. И царят взема тия стрели. И понеже беше цар, и беше голямата работа, и понеже знаеше, че стои пред великия пророк, той взема и от няма на къде. Удари в тези стрели в земята само 3 пъти. И тогава пророка му се разгневи и му каза, защо удари 3 пъти? Трябваше да удариш 6-7 пъти. Сега само 3 пъти ще победиш сирийците. Понякога, когато ние не се смиряваме пред Словото на Господа, използвайки собствените си доводи, вижте, когато ние позволяваме на нашите доводи в умовете ни да вземат надмощие над Словото на Господа, което идва към нас, това е гордост. Това е гордост. Нааман се тръгна горд оттам. От пророка. Нааман се тръгна разярен от пророка. Нааман се тръгна ругаейки от пророка. Нааман се тръгна там с всичките жаргони, които са използвани по това време. Той се тръгна бесен. Както обичаме да казваме или казваме, с мръсна газ се тръгна оттам. И той не се смири. И аз искам тази вечер да наблегна вниманието на дълбочината на тази притча. Защото тя говори за нещо много силно. Тя говори за това смирение, което понякога ние си мислиме и си казваме, вау, аз съм толкова смирен. Аз на никой с никой не се карам. Аз, който ми кажат, всичко преглъщам. Нямам проблем с хората, нямам проблем каква кола ще карам, нямам проблем какви пари ще имам в джоба си, нямам проблем с какви дрехи ще бъда облякан. Не ме интересува дали хората ме забелязват или не ме забелязват. Аз съм смирен човек. Нека да ви кажа, добре е това, но в това не се измерва цялото смирение. Това може да се измерва смирението пред хората, но не и смирението пред Бога. Смирението пред Бога се измерва с послушанието и покорството на Неговото Слово. И тогава един ден, когато християни ще застанат пред Господа и Боже би Бог ще се обърне към тях и ще каже, чадо, греха те погуби, гордостта те погуби. Защото ти не се покори на Словото ми. Давам ви пример. Един младеж отиде при Исус в Матея 19 глава 16 от 22 стих. Обърна се към него и му каза, учителю, какво добро да сторя, за да имам вечен живот? И той му каза, защо питаш ме за добро? Един е Бог, който е добър. Но ако искаш да влезеш в живота, с 2 думи, ако искаш да имаш вечен живот, пази заповедите. И той му каза, кои? Исус му рече, не убивай, не прелюбодействай, не кради, не лъжесвидетелствай, почитай баща си и майка си, обичай ближния като себе си. Момъкът му отвърна, всичко това съм пазил от младостта си. Какво още не ме достига? И до този етап на историята младежа беше добър. Младежа беше добър.
Младежа беше добър за пример. Младежа беше вярващ човек. До този част на историята той беше онзи, който беше изпълнител на Божието Слово. Но следващите думи в Матей 19 глава 21 стих, ако можете да го покажете. Матей 19 глава 21 стих. Искам да видите нещо, което Исус казва. Обърнете внимание, четете заедно с мен. Исус му рече: а ако искаш да бъдеш съвършен. До момента на 21 стих той беше добър човек. Той беше вярващ човек. Той беше човека, който изпълняваше Словото на Господа. Той беше човека, който изпълняваше всичките заповеди. И той му каза, ако искаш, Исус му каза, ако искаш да бъдеш добър, да имаш живот, изпълнявай 10 Божии заповеди. Обаче от 21 стих му казва, ако искаш да бъдеш съвършен, ела и ме следвай. Ако искаш да бъдеш съвършен, ела и ме следвай. И тогава Божието Слово ни казва, че момъкът като чу тая дума, отиде си наскърбен, защото беше човек с много имот. И само заради това, че не последва Исус и не изпълни Словото му, той погина. Само заради това. Той беше добър човек, но не е съвършен. Съвършени са ония, които приемат и изпълняват. Приемат и изпълняват. И те виждат славата на Господа. И те преживяват славата на Бога. Защото приемат и изпълняват. Приемането на Божието Слово е свързано с вяра. Изпълнението на Божието Слово е свързано с смирение. Има много хора, които казват, аз не мога да бъда християнин, защото върша много грехове. Не мога аз да бъда верен на една жена, не мога аз да спра пиенето, не мога аз да спра цигарите, живее ми са, трябва да спра да ходя по дискотеки, нали така? Не мога аз. Не мога. И те вярват в Бога, но не могат да влязат в църква, не могат да последват Господа, защото не искат да следват Словото. Също като той е младеж. И аз искам тази вечер наистина всеки един от нас да размисли в себе си. Аз какъв съм? Аз кой съм? Аз изпълнявам ли Словото на Господа? Аз доверявам ли се на Словото на Бога? Като приемам Словото на Господа, изпълнявам ли Словото на Бога? Или просто само приемам Словото на Господа и в момента, в който той изляза от Божия дом, той вече е избягал от ума ми. Много често можете да се проверите в това. Ако вие очаквате тази вечер или в следващото богослужение Бог да ви говори и вие се молите за това и кажете, Господи, аз искам Ти да ми говориш на мене чрез Твоето Слово, непременно Господ ще Ти говори. Може да не би цялата проповед да се отнася за тебе, но ще има един отказ от проповедта, която ще бъде специално за тебе. И това ще бъде Словото, което Бог иска да посее в твоето сърце. Когато ние закопнеем за това, Бог непременно го прави.
Бог няма да ни остави ние да бъдем духовно гладни и да се тръгнем духовно гладни, ако ние поискаме да ядем. И затова Исус каза, ако синът ти поисках хляб, няма да му дадеш камък. И ако ти поиска риба, няма му да дадеш скорпии. Колко повече казва вашия небесен Отец. Защото е важно неговите чеда да бъдат духовно нахранени. Когато ние сме обременени, когато няма радост в сърцето ни, когато ни прелива надеждата за следващото утро, което идва в живота ни, а значи има нещо, което не е наред. Ако няма усмивка на лицето ни и ние сме постоянно изпълнени с онова обременяване в нашия живот, значи има нещо, което не е наред. И това, което не е наред, е, че животът ни не е наред. И животът ни не е наред, защото ние не сме го поставили в правилния ред. Има принцип в Божието Слово. Исус казва, ще устоиш твоя живот, ще устои твоята къща. Тя ще устои, ако ти я построиш на канара. Ако Христос е крайъгълният камък. Ако ти слушаш Словото на Господа, доверяваш се на Словото на Бога и изпълняваш Словото на Бога, тогава твоят живот ще бъде наред. Така че искам тази вечер с Божията помощ наистина всеки един от нас да размишлява. Нека размишляваме върху живота си. Едно от най-трудните неща на християнина е да се моли, но следващото трудно нещо на християнина е да се чете Библията. Това е така. А Бог точно там иска да ти говори. Господ там иска да ти говори. Ние трябва всеки ден да четем Библията, да се молим. Ние трябва всеки ден да отделяме време, в което духовно да храним нашата душа, нашия живот. Защото непременно там е мястото, в което Бог отваря своята уста, за да ни говори. Във времето, което ние отделяме за Него. Ако ние идваме и се молиме Господа да ни говори, Той непременно ще ни говори. Защото Неговото Слово е Словото, което изцелява живота ни. Както казва псалмиста, Твоето Слово е светилник на нозете ми и виделина на пътеките ми. И нека наистина Божието Слово да бъде това и за нас. А за да може да кажем като Давид, преминавайки през долината на мрачната сянка, ти се смея. Твой жезъл и твоята тояга, те ме утешават. Нека Бог да ви благослови. Скъпи братя и сестри, нека наистина тази вечер да дадем равносметка върху Словото на Господа, което приемаме и когато го слушаме, дали го изпълняваме. Дали имаме собствени доводи, които са с по-големи аргументи в нас от Божието Слово. Дали ние не сме по-големите теолози и по-големите философи в живота си. Дали ние не сме те, които имаме собственото си. Ти ми говориш, аз имам собственото си мнение. Ако нашето мнение надминава мнението и на Божието Слово и на думите на Христос, ние приличаме на Неаман пред пророка. Изпълнен с гордост, изпълнен с хула, изпълнен с ругатни, той се тръгна от пророка. А това е една много интересна история. Аз си мисля, че само ще поделя това и свършвам. Аз си мисля, че пророка знаеше реакцията на Неаман. Затова изпрати Геези. Излезе слугата и му каза, иди си потопи в реката и ще изцелееш. И аз си мисля, че с това пророка искаше да му покаже с колко е лесно за Бог да разреши проблема му. Не излезе пророка, не помаха, не се помоли, не направи някаква такава голяма
духовна сензация там. Изпрати слугата. И с това искаше да му покаже. Поне аз така тълкувам тази история. И много път съм си казал, че големите неща в нашия живот, големите проблеми в нашия живот са толкова малки пред Господа. И ние просто трябва само да направим крачката на послушание, на доверие. И животът ни ще бъде окей. Нека Бог да ни благослови. Да бъдем добри слушатели. Но още повече да бъдем добри изпълнители. Нека да бъдем от онези, които да се доверяваме на Божието Слово. Защото Божието Слово е Слово, което през вековете е водило Неговата църква и ще продължава да я води, докато Господ дойде и да грабне. Амин.